Лечение на изтрити зъби. Когато зъбите са изтрити, те трябва да бъдат възстановени. Могат да бъдат възстановени по най-различни начини. Но основните начини, които предлага съвременната, модерната, малоинвазивната, адхезивна стоматология, са три. Първи начин – директни композитни възстановявания. Много хора в България, и не само в България, продължават да вярват, че директните композитни възстановявания са някакъв тип временно възстановяване. Временно възстановяване, което може да бъде адекватно в устата 15-18 години. Да, временно, но 15-18 години е един доста дълъг период от време. Втори вариант, който е наличен от, да кажем, съвсем отскоро, това са CAD/CAM монолитни композитни възстановявания. Монолитните композитни възстановявания са изработени в лаборатория от зъботехник и те са полимеризирани и наслоени в индустриални условия. И ако търсите най-добрия резултат, ако търсите върховният резултат, то това са керамичните възстановявания.